Значи, оказва се, че имаме изключително крив под. Ето сами може да видите за какво нещо говорим и че за да се коригира това, говорим за такова повишаване. Като при това му проблема е, че точно тук в този край е ощетено и тук трябва да се появи един много голям прак. Ако искаме минимум 4 см да имаме там, те между другото се препоръчват 5 см, но дори да кажем, че ще вземем 4 см за оная част, която всъщност е по-вирната, по-високата, тук ще дойдем на 7-8 см, което 7-8 см плюс плочките сами може да се досетите за какво нещо говорим, за какъв прак говорим. Точно на входа. Така че положението изобщо не е цветущо и не знам как ще се оправяме, но при всички положения се оказва, че тук ще имаме едно голямо стъпало да влезеш в банята. Сега тук, тъй като прецених, пишеше на опаковката на мазилката, че минималното е 30 мм или сиреч 3 см. Там съм го оставил 3 см в този край, за да може тук да дойде 6. Защото толкова е разликата. 3 см е денивелацията. И сега това тук идва равно. Чай да видим де. Там с чертичката, не знам дали може да видите. Тук идва равно, защото това е 6 см. Това CD профил е 6 см точно. И точно толкова ни трябва да е в този горния край. Точно 6. Точно 6. Идеята ми за това включване е просто да ви споделя колко е голям наклона и как ще го направим. Тук ще сложа някакъв кофраж, за да може до тук да е мазилката. И ще пусна такива майки отгоре, от тук до там и ще се свързани така горе-долу, за да мога с каквото и да се казва това нещо, с което дърпам маламашка, не знам как се води, да изравнявам и да се водя по тия водещите майки. Така че това е плана и ще се включвам, като има нещо интересно за показване. Закачих кофража и преди да продължа с поставянето на майките, ще обезпраша много хубаво с прахосмокачката навсякъде. Защото после ще ми е по-трудно, след като ги поставям майките, да маневрирам с прахосмокачката. Така че сега първо обезпрашаваме. Тук има от гипсокартона доста прах. И после поставяме майките. Още не съм измислил категоричен начин как да ги поставя максимално добре майките, но нямам някаква идея, ще видя как ще се получи. Ето е майката, която ще използваме. Тук в този край е без, а тук понеже е във въздуха, съм оставил едно геообразно да мога да фиксирам с един винт за гипсокартон. И както можем да видим вече е много по-право. Тук като го нагласа ще стане идеално право. Само трябва да измисля някаква подпора тук долу, за да може да не пропада, защото това все пак е УД и е много се огъва. Но като цяло да, това е. И ще гледам тук да изравна, защото тук не е изравнена. Това е лесно, това не е проблем. Така че да, мисля, че се получава за сега. Стигнахме до фазата за забъркването на мазилката. На опаковката пише от производителя, че трябва на един 25 кг чувал. Къде беше сега? 1:3 е. Но пише към 3 литра 750 мл вода. Постепенно се добавя 25 кг суха смес. 25 кг е чувала. И сега имаме точния начин и съдове за измерване на количеството. Тук имаме 2 шишета по литра и половина, което прави 3.
едно половин литър, което правите литър и половина. И това, което ще го напълним до средата, за да станат 750. Първо тези шишета, отиваме да напълним коритото и след това прибавяме малко по малко сместа към водата, за да се получи хомогенна смес. Значи това, което видях, че е 3 към 1, не е 3 към 1, се отнася за къде беше? Основа. Ако е под 30 мм, трябва да се направи шприцовка с по-течна смес, която е 3 към 1. В нашия случай е много повече от 3 към 1. Сега изсипваме нашето отмерено количество на 3 литра и 750 мл вода. И след това постепенно ще добавям от замазката. За нанасяне не съм сигурен какво точно ще използвам. Нямам представа даже. Тук имам някакви работи. Ще импровизирам. Нямам нужните инструменти, наясно съм с това, но понякога се работи с това, което имаш, а не с това, което ти се иска. Така, 3 литра и половина и последната част. Също още нещо, което исках да кажа е, че няма в моят случай аз да грундирам основата. Знам, че е препоръчително, знам, че е хубаво, аз няма да го грундирам и ще стискам палци да не се напука. Тук съм нивелирал това перфектно, тази не съм я фиксирал, но ще я фиксирам ще я нивелирам с сместа. Като стане готова, ще сложа една купчинка отдолу под нея, за да се нивелира. И това е планът ми. Това е крайният резултат. Мисля, че го нацелих от първия път, защото един от начините да провериш дали е добре, когато всъщност направиш такава топка и тя стои, не се разпада, но не се и разтича. Защото ако се разтича, значи водата е много, а ако се разпада и е суха, значи водата е малко. Мисля, че навсякъде е равномерно влажно. И се радвам, че го нацелих от първия път. Сега, както казах, ще направя една купчинка тук, за да нивелирам. И ще остава леко да засъхне. Чисто леко, но то има и някакво изискване за време, за изчакване. Ще прочета колко точно трябва да се изчака тази смес да почине, за да поеме влагата. И почвам да нанасям. Ето как нивелирах тази майка. Другата майка си е нивелирана, но и на нея, ето тук отдолу, ще й подложа. Сега ще го правя това, докато съхне другата смес. Ще подлагам на нея, за да може тези майки да тръпнат по-бързо от другата и да ми е по-лесно после с маламашка да изравнявам. Или както се казва, това вече изясних, че не знам как се казва и че не съм запознат с терминологията. Но важното е нещата да се получават. Стискаме палци, да останат майките, да не се огъват и след това мазилката да не се напука. Ето как подложих под майката. Нямам много време обаче. Искам последно премерване да видим дали всичко е нивелирано и дали не сме разместили нещо. Всичко е идеално. Продължаваме. Сега вече започва бързането за нанасянето, за да може да е влажно докато нанасяме. Айде! Всичко добре, обаче на нас не ни стига смес. Имаме изключително малко смес. Дали не сме стигнали до нивото. Затова сега отивам за смес по най-бързия начин. Се надявам това нещо да не е проблем, че ще съхнат на две различни етапа. Поне нещо, което ме успокоява е, че разходих цялото количество в лигена и ще приготвям новата смес наведнъж. Но сега отивам по най-бързия начин да купя смес. След позорно и дълго разкарване се здобихме с още 6 чувала, които се надявам да стигнат, защото вече просто няма да бъде оправдано. Тук поглеждах. Не е стигнала още. Сега ще хапна набързо, защото е време за ядене. Съм ял нищо, е 3 без 15. И започвам пак.
Ето го моя обяд. И мога да гледа така. Последен чувал. И ето го прогреса в този момент. Тук има малко за заравняване. Тук вече положението е добре. И мен ме съмнява, че това ще го попълни. Даже съм сигурен, че няма да го попълни. Така ще стане. Оп, и това тук ще стане празно. Ако бях взел общо 9, сега щях да съм готов, но аз взех общо 8. И то с връщането. Но без значение, аз съм много доволен от това, което се получава. Тук има наклон малко натам. Не съм го направил нарочно, но е по-добре така, защото там ще ни е сифона. Има лек наклон. То ние ще си даме наклона с плочките после, но се тая. По-добре да е натам, отколкото да е натам. Тук също вирвам леко ъглите, както и тук зад пералнята, ако се появи някакъв теч, водата да се появи отпред и да може да видим, че нещо се случва. Да няма вода в ъглите. Ето. Аз мисля, че се получава доста добре нещата. Експертите да напишат в коментарите как им изглежда. Все пак да видят крайния резултат. Това е все още незавършената площадка. Спирам сега и се включвам вече след като е готова. И ето го вече крайният резултат. За жалост не стигна за ето толкова. Но пък съм доволен, че успях за първи път да заложа подова замазка на баня. Мазилка ли е? Замазка ли е? Всеко бъркам това. Мисля, че е мазилка. Подова мазилка. Не, подова замазка е. Сега ще измием инструмента на чешмата. Прибирам машината и това е. Утре просто ще взема един или два. Ще взема два този път. Не знам вече какво ще излезе тук. Може да има нещо за пълнене. Ще взема два чувала. И да, то най-вероятно ще се наложи и тук да имаме подова. Защото както този пот беше крив, така и тук всичко ще е криво. Но днешният ден беше успешен. Давам му 7 от 10. Заради това, че се връщах. Изхарчих много гориво, но пък за първи път подова замазка и е направена успешно. Така че да, включване утре.